Пирингот Съдачев ще се изправи срещу Банско в контролна среща. Проверката е насрочена за 11.30 часа в събота на базата в село Мурсалево. Около тимът на Пирин се зашумя тези дни, след като отборът не доигра контролата със Славия, която губеше с 0 на 3. Както знаете, в 75-та минута наставникът на Неврокопчени Тенчо Тенев призова своите играчи да напуснат терена, недоволен от обсъжданията на рефера Калин Людмилов. Една година спиране на треньорските права и глоба от 15 000 лева грозят Тенев. Санкцията е предвидена в точка 4 от член 28 на дисциплинарния правилник на Българския футболен съюз. И наказанието може да бъде налагано както в официални матчове, така и в официални контролни срещи. За проверките е необходимо да има допълнителен доклад на съдията или бележка в раздел инциденти, а реферът Людмилов е описал случая.